имена. За да навлезем още по-дълбоко в културната част на нашето предаване, сега ще ви представим част от изложбите и инсталациите на Артфеста Водна кула, който се проведе в началото на седмицата. Както вече разбрахте, Милена Янинска беше там, за да ви покаже всичко това. Старото сегашно е новото минало, поне според ирландския художник Емет Киърнс. Израелската художничка Офрила Пите в България специално заради Артфест Водна кула 2011. Аз работя със светлината. За да създам инсталацията, взех 2 вази. Това е един от най-клишираните предмети. Вече никой не ги използва за изложби инсталации. Използвах и 2 прожектора, за да създам сянка между двата предмета. Заради разположението им на едно определено място, сенките се припокриват и създават кръг. Този кръг създава усещането, че нещо липсва. За съжаление, не мога да ви покажа цялата мистерия и тайнственост на мястото, където се намираме. Защото това е една изключително тъмна зала. Единствената светлина, която идва, е от 3 инсталации на Светлана Волич, Сърбия. Артфест Водна кула 2011 ще продължи до 30 юни.